Така, следващата участничка Никол. Тази млада крехка дама, силни аплодисменти за нея и за смелостта и че е дошла на Голока Фест контеста. Кажи две думи за себе си, откъде си и за какво се бориш? Аз съм Никол, псевдонима ми е Ника и съм от София. Силни аплодисменти за Ника още един път. Давай, босе! Знам, излишно е да бързам, много време чакам за това. Има хора, дето още ме забавят, нямам нужда от техните неща. Падах, ставах 300 пъти вече, изтупах няколко приятелства. Тоя филм съм го гледал вече и не е точно приказка. Много хора, много мнения, критерият ти на последния. Всички пъти ще са верния, ако вярваш в това. Много хора, много мнения, с различни настроения, хиляди съмнения ще ме спрат сега от моята мечта. Денят, в който спрях да търся, намерих нещо в прахта. Часовникът ми няма точно време, риби и тонове са там сега. С хиляди малки слова строя китайска стена. Душата ми от някой горе е маркирана. ДНК-то е на много поколения и правя песни нови измерения. Виждам, че не ти харесва, изписано е на лицето ти и ме кара да се чудя други като мене. Има ли такива, дето пътища строят, а не такива, дето избират да учат? Много хора, много мнения, критерият ти на последния. Всички пътища са верния, ако вярваш в това. Много хора, много мнения, с различни настроения, хиляди съмнения ще ме спрат сега от моята мечта. Моята мечта. Много хора, много мнения, критерият ти на последния. Всички пътища са верния, ако вярваш в това. Много хора, много мнения, с различни настроения, хиляди съмнения ще ме спрат сега от моята мечта. От моята мечта. От моята мечта. Вау! Благодаря. Или както казват в Бургас, въй, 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 въй! Браво, Ника, браво!